Здравейте, скъпи момичета! С вас е Диана, ментор личностно развитие, експерт, сертифициран женски коуч. Милички, искам да ви кажа нещо. Ние често вярваме, че колкото повече работиме, толкова сме по-успешни, толкова сме по-заслужили и толкова повече щастие бихме могли да намерим в живота. Не е точно така. Аз дори смятам, че изобщо не е така, защото колкото повече работим, колкото повече по-малко време оставяме за нас самите да се свържеме с себе си, толкова ние се отдалечаваме от себе си, от радостта и от вдъхновението. Предполагам, че вие не искате точно това за себе си. Искам да ви кажа, че почивката не е мързел, не е проява на егоизъм, както може да ви кажат приятелите, роднините, родителите, дори съпругът ви и децата ви. Съвсем не е така. Когато вие си давате почивка, вие се свързвате дълбоко със себе си и просто така давате си възможност за размисъл. Например, ако отидете в парка на разходка, ако изгледате едно хубаво кино, ако си почините с чаша кафе или чаша розе, ако се срещнете с приятели, които с любимия човек, наистина с човек, който можете да споделите така хубави и добри преживявания, то тогава вие се запълвате с енергия и в този момент започва работата ви да върви, идва при вас така едно особено вдъхновение, получавате лекота, идват ви нови идеи, появяват се също така и нови възможности, за които вие, когато сте преуморена, така не отваряте път да ви се покажат. Скъпи мои момичета, искам да ви кажа, че животът не е състезание и постоянно решаване на задачи или това, сега вече тази задача сме отхвърлили, да продължим с другата. Не, както ви казах и друг път, не е животът ни. Ние не можем да превърнем живота си в бягане с препятствия. Животът е път, в който ние трябва да изберем да се чувстваме добре и да го вървиме с лекота, нежност, увереност. Тайната е точно в това, ние не да работим безкрайно и да се превърнем в едни впрегатни коне, а да запазим енергията си и да я насочиме с любов, така да я насочваме с любов и то така, че да можем да бъдем пълноценни както за себе си, така и за семейството си, за хората, които са с нас, за социума, в който живееме. В това пътуване следващата крачка е проста, на която с едно създаване може да ни изведе на по-високо ниво. Аз ви призовавам чисто по-женски, приятелски, така да вземете това време само за вас и да направите първата крачка към един нов живот, изпълнен с любов, изобилие и щастие. Ако не знаете как да го направите и ако се затруднявате, това мое видео е за вас, тези мои думи са за вас и ако желаете да ви науча как да сбъднете мечтите си, как да живеете живот с лекота, изобилие, изпълнен с щастие, изпълнен с радостни преживявания, с създаване на ползотворни, пълноценни връзки с партньора си, или ако нямате партньор, да срещнете такъв, или пък ако имате брак, който се руши, да подобрите взаимоотношенията си. Мога да ви науча на всичкото това и да ви помогна в случай, че решите да направите лична консултация с мен или събеседване на телефона, който е оставен отдолу под видеото, или пък да ми пишете в Instagram канала или на Viber. Благодаря ви много за споделеността, за доверието, което проявявате към мен. Благодаря ви за това, че бяхме заедно в този прекрасен летен ден.
Желая ви да бъдете благословенни, щастливи, а, лекота и радостни преживявания. Благодаря ви много за вниманието, което проявявате към мен.